Здравейте от CarsFix в Auto. В този видеоклип ще ви покажа как да смените маслото на Haldex пета генерация, който се използва при BMW и Mini Cooper, които използват X-Drive на четирите колелета, задвижване на четирите колелета X-Drive системата. Значи тук първо ще видите, показваме указание как се сменя маслото на този Haldex пета генерация. Това е снето от Autodata, тази информация. Ето сега, това е Haldex-а. Той се използва при различните, казах BMW 1, BMW X1, X2, при Mini Cooper, Mini Countryman или Clubman. Виждате пробката за изтакане и пробката за ниво. А това е помпата, тъй като този Haldex няма хартиен филтър. Затова е много важно не само да се източи маслото и да се налее новото, а да се промие и помпата. Сега ще видите цялата процедура. Тук първо разхлабваме пробката за ниво, за да сме сигурни, че ще може да налеем новото масло и след това изтакаме, развиваме пробката за изтакане, за да източим маслото. Помпата се държи от два болта. Развиваме ги и тя пада. Ето помпата е отвън. Сега ще видите отблизо колко е черна. Така чернилка има по нея. Това всичко трябва да се изчисти. В случая използваме брейк клинър, обезмастител и чисти парцали. Има и два опръстена, които ще ги видите, ако са наранени, се сменят. Ако не може, само се смажат и се ползват наново. Пръскаме с брейк клинър и след това чистим с чисти парцали.
Ето виждате, всичко е чисто. След това смазваме двете гумички и вкараме помпата обратно. Това е маслото, което използваме за халдекса. Събира около 850 грама. Наливаме го с тази помпа. Наливаме докато през пробката за ниво, докато тръгне да капи от нея. След тръгне да капи, затваряме пробката и отиваме чрез компютъра, чрез диагностика. Трябва да накараме помпата, тази помпа на халдекса да заработи. Да заработи, за да може да раздвижи маслото вътре навсякъде и после да запълним. Ако нямате диагностика, палите колата и колата трябва да поработи няколко минути по същия начин и пак доливате масло. Тук сега доливаме масло, докато тръгне да капи и това е процедурското цяло. Благодаря, че посетихте нашия канал CarsFix. Благодаря.